Слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец Син и Святия Дух. Амин. Събрани сме в името и достоинството на Божия Син, Господ Исус Христос. Молим и Те, Отче Святи и Правени, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Божия Агнец, помилвай ни, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда. Моля Те, благослови ни, Господи, имаме нужда от Твоето благословение, Амин. Както физическо, така и духовно. Да, Господи. Молим и Те, Душе Свят, и Ти да ръководиш това събрание, всички дарби и служения са в Твоите ръце. Да, Господи. Молим и Те за небесна телевизия, както си ни обещал. Разкривай причините за тежките проблеми на Божия народ. Да, Господи. Господи, помогни да свестим, да се събудим. Благодаря Ти за тия предупреждения, че идва времето, когато всички беззаконници ще бъдат изтребени, както по времето на Ной, както по времето на Содом и Гомор. Затова Те молим, помогни ни да бъдем като Ной, да бъдем като Лот, да изправим живота си, да уповаваме само на Тебе, да търсим лицето Ти, за да може да устоим до край и да наследим вечния живот, който Ти си обещал за ние, които вярват и уповават на Тебе. Амин. Господи, тук има и дрехи, и бележки на хора, които са болни, които страдат, които са в утеснение. Ние Те молим за Твоята милост към тях. Молим и Те за милост на страната ни, над България. Виждаме, че по целия свят вече гори, ври, кипи, земетресения, вулкани, пожари, наводнения. Всичко това са белези за последното време, че живота на тая планета ще бъде опустошен поради беззаконията на нечестивите. Да, ние Те молим и помогни ни да изправиме живота си и да не прибавяме беззакония, да не прибавя нечестие. Господи, слава да бъде името Ти. Помогни християните в България да свестим, да се опомним, да отсечем нечестието, да бягаме от всяко нечестие, от всеки грех, за да може не само ние, но и домовете ни да бъдат спасени поради обещанието Ти, повярващи, спасищи и целият Ти дом. Заради правдата на Ной се спаси целият му дом. Заради правдата на Лот се спаси дома му, дъщерите му и жена му, но жена му се обърна отново назад и стана на солен стол. Да не се връщаме назад, да не опръщаме поглед към греха, но да гледаме към Тебе, началника на живота, да гледаме на кръста, откъдето е извора на вечния живот. Господи, смили се над народа ни, помилвай страната ни, опази ни, Господи, от всичко това, което идва от лукавия, опази църквите си от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка, който вилнее по целия свят. Молим и Ти, дръж ни в истината и помогни ни да стои в истината и да не се отклоняваме от нея, защото истината е която ще ни направи свободни. Амин. Слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти, кланим и Ти се и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Поклон на святото Ти име. Амин. Господи, издигаме тази дреха пред Теб и знаем, че Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Амин. Господи, ние сме свидетели, брат Димитър, когато една жена донесе една дреха и каза, че нейният съпруг е болен от рак на белия дроб. И ние се молихме на тази дреха, беше помазана, занесена върху човека и този човек беше изцелен от рак. Брат Йордан от Яркоруда, той ходеше после по гората и се чеше дърва. Благодарим Ви за него и сега идваме пред Себе с още една такава дреха.
Да се молим и също да я освети тази дръка, когато бъде поставена върху ханта ни. Молим и ти този демон на ръка да бъде свързан, отстранен от него и той да бъде възстановен. А образование да на демона на ръка върху тялото му да изгорят в името ни. Молим и ти да простит греховете му, да го очистиш от всяка неправда, каквото е съгрешавал. От малко момченце до днес, бъди милостив, Господи, и прости му. Молим и ти, Господи, чуй молитвата на църквата си и прослави името си там в Англия. Слава да бъде името ти, благодарим ти, Господи. Молим и ти, души святи, придружавай тази осветена дреха, която бъде поставена в тялото на Антони, да се разпръснат враговете на Господ Исус Христос от живота. Душе на рака, тогава умри и напусти тялото на Антони. Дух на смърт напусти тялото му. Исус не ти дойде, за да ни донесе живот и то живот ми изобили. И за това да молим да занесеш, да посетиш този човек на Панке и да му дадеш живот в изобили. Той да стане Твой свидетел. Слава да бъде никата си. В Твоите ръце го предава без. Амин. Пепе, да виждаме една тиква, обаче от поколения всичко е тъмно, черно. Все едно черна вода е залива. По време молитвата, тази тиква беше почти покрита с тази черна. После като се молеше, гонеше, водата се оттегли, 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 тиквата остана така, като видяща във въздуха, обаче по-дне имаше една почина да лича. Кой беше първи? Виждам едно известно от цвет. Какво би? Известно от цвет. Така, той да си издаде, обаче те идват, за да може да се обърне. И Исус очаква това, което Солженици, нали? Чували? Молай. Диги. Той е бил комунист, болшевик. И той пише сам за себе. Аз бех комунист и болшевик. Но месомелавската, наречена Голак, ме накара да се опомня и да стана християн. Така и неговите страдания да станат, той се отрекал вече на християнина Магаро и Дарвин. Не може и двете, разберете. Не може. Или Бог е сътворил земята, или сама се е сътворил. Или има прераждане, или нема прераждане. Или Бог е сътворил всичко видимо и невидимо, или според дъно и дъновещите, Бог е сътворил невидимите неща, а видимите дявола ги сътворил. Нема такова нещо. Слава на Бога, че Той се е отрекал от това учение до дърт, на Дарвин. Самият Дарвин преди да си отиде от този свят се отрекал от това учение. Отрекал се от това учение. Самият Дарвин. Обаче това, което е написано, това останало и помита маса хора. Сама се е създала Вселената, сами са се създали цветята, сами са се създали животните, само се е създало окото, само се е създало окото. Това е невъзможно, обаче да вярваш на тази глупава хипотеза, не, това не е теория, се иска много по-голема вяра, отколкото да вярваш в един съвършен творец, който е сътворил всичко видимо и невидимо. Или Ана и Ивелин живеят без брак. Има две прекрасни дъщерички близнеца. Да се живи и здрави. Да се помолим за Ивелин, Господ да го разуми. Значи, преди да се помолиш, още виждаме едно уръдие. Уръдие с големи кръгла. Ами, това уръдие не знам какво ще стане, но той да се помолим и Господ да го докосне. Аз съм свидетел за хора, които предложиха да се молим за техни родини.
и ми каза, това е невъзможно, няма да стане, обаче сега ми се обажда и ти казва. Мъжът ми се провели, майка ми се провели, станаха промени. Разбирате, така че вярвайте го. Илиана и Берин, нали разбрахте това семейство, има две близнеца, защита на отговори. Но Ивелин не желая да сключат брак, не желая да се венчаят, но ние вярваме, че Бог променя неща и вътрешности, нека да си изправят да си молим. Господи, ти всичко знаеш. Ти не върна нито един от тия, които дойдоха пред Тебе. Алелуя! Ти не върна и разбойник на кръста, но ти казва днешни роли за Твоя направи. Да, Господи! Ние те молим, Господи, за това семейство. Молим те за Ивелин, да ги докоснеш, ти променят сърца и вътрешности. Ти можеш да му говориш на сън в нощно видение, да му говориш чрез обстоятелствата и да го вразумиш, да се опомни, да се свести. Това семейство да бъде благословено от теб, защото ти искаш семействата да бъдат едно, мъжа и жената да бъдат едно. И това съединяване в едно е тайна пред Бога. Искаш семейството да бъде както Исус Христос и църквата, така и те да бъдат едно. Затова те молим и за този мъж, за този баща на тия две прекрасни деца. Ти да му говориш на сърцето му и да го промениш. Ти, Господи, променяш сърца и вътрешности, срещи го, изобличи го, както си срещнал Савел и го направи Павел, така го срещи и него и го промени и обърни го да стане Твое дете. Моля те, Господи, да промислиш за това семейство, за тия дечица да израснат добри християнчета, и да създадат също християнски благословени семейства. Благослови сестра Петка, давай здраве и сили, тя желая да благовества, да ти служи там в Балчик. И ние те молим и за всички твои люди в град Балчик, православни, протестанти, католици, фима, които и да са, да ги благословиш, да ги помилваш. И мюсулмани, ако има, да ги привлечеш към себе си, да им се откриеш, за да насладат и те вечен живот. Молим и те и за атеистите, да им дадеш шанс за покаяние, за да не горят във вечността, във вечния огън, но да се покаят и да намерят и те спасение. Господи, ето има една нужда, която Страпетка предлага. Дали да се изместят от там, да си купат къща в някое село. Моля те да им отговориш на тая нужда, да бъде според Твоята воля. Ако те бягат от там, може би ти искаш да стоят там, за да ги употребиш на това място за благовестие и за довеждане на нови души при теб. Нека бъде обаче не както те искат, и не както ние искаме, а както е Твоята воля. Амин. Моля те да ги насочиш в точния и в правия път. Амин. Амин. Значи първо видях един танк, а после видях един войник, шлем, обаче беше пронизан в сърцето с копия и течеше кръв. Или нещо може да му се случи в твоя лес. Може да се случи нещо, за да дойде за покаяние. Сега аз искам да ти кажа нещо. Когато работех в предприятието там, в Кезлото и ме подгониха и там,
храниха с светило и с други работи. И се молихме в църквата и стана една сестра и казва: аз, Петре, бях от там, спасявай си живота, напусни това предприятие. Обаче аз се молих за себе си и казвам: Господи, да напусна ли предприятието? И сърумах сън, в който ми ти казвам: има свободна воля, можеш да го напуснеш, но можеш и да останеш. Но аз, Господи, питам: твоята воля каква? Моята воля е да стоиш там и да те гонят. Много често ние хвърляме кръста си и тогава, като останах там, повярва Иван Терзийски, повярва брат отец ми, повярва ми пътотото, няколко души, наистина бяха много настървени, много нежели срещу мен, но изтараха много чудеси. Той, който ме отрови, двете му дъщери си забинаха, два пъти прави катастрофи и това целото предприятие го видя, че не може да се рита срещу Боже. Така че, ако се притесняваш и искаш да бегаш оттам, моето мнение не бега. Но ако искаш да намериш някъде да общуваш, молете се, Господ ще ви срещна. Аз съм уверен, че всяко село, във всяко гърче има негови хора, но не се познават. Една сестра е пътувала в рейса и брат Петко на сестра Райна седнал до нея и казал: момиче, трябва да отидеш някой ден в Израел. И тя казала: имам такова желание да ти. И започна нещо и да говори, и тя му питал: ма ти вярваш? Вярваш съм, разбира. Ами аз съм вярваш. Така ли и ти не си вярваш? Ето виждате ли как Господ ги слага на една каменка до себе. И това не е случайно. Еми, ела в нашата църква, те събирали някъде една. Опалченска, едно време е било там, Благовещенско сега. Някой знае ли каква църква има там? Но Опалченска, на същото место, където беше моя. Баптистка. Баптистка? Да. Няма проблем. Баптистка, Конгрешанска, да отиде там, да тръгне, да върви в пътя на гата. И така хората имат свободна воля. Да купите, да не купите, да си изместите, да не се местите. Но все пак сами се молете, Господи. Но това избирайте, когато решавате, не пренебрегвайте трудностите, защото трудностите Господ ви показва. Той ми го казва, за да може хората да повярват. Като почват нас да ни притесняват и ние като му устояваме и като вярваме, че Господ не става до края родите ни, другите ще забележат, дори да мълчиме, нищо да не говорим, те ще разберат, че Господ е жив. Господ е жив. Добре, за нея ще се помогли и после продължаваме. Казвам се. Кой е състояние? Ами да, тук си вършава след това, течно шума така. Шума продължава. И не мога да спа. Това от как ходи там при този лекар? Какъв лекар е? Тук сме лекар, тогава ти се получи това. Какъв лекар се ходи? Не знам. Не е страшенство лекар. Не знам. Това болница. Това клиника, беше клиника. Така обсептава. И той ходи ти да? Ами че тук малко прешли за мнение, такой трябваше да, че малко е излъгла, първия прешли път. И при тази процедура... Не излезла, обаче е малко се смести, но тогава би се получи този световат. Не излезла, не. Искам, че е възмица. Не, сигурно някой не е нефритис да призми. А, Сенбър, който е във... Сигурно, да, но тогава се получи това, да. Е, значи не е алкохол. Да, не при измесване, но това се получава. Тук при измесване на прешлена се получава това. И това явно трябва. Така, това е медицина. Когато ще виждаме, че те има някакъв чист дух, когато се боли. И те питат, занимавало ли се с окултизъм?
Дихала ли си духове? Не. Ходила ли си на гледачки? Да, ходила съм, аз съм се покала, това било преди. Имаш ли муска? Не. Имаш ли? Ходила съм, обаче много, добро се е спокоен. Преди да се, преди да повярвам. Ама тогава беше добре. Да, да, това се много. Ти преща, на седмица не имаше хубаво. И после пак беше. Не съм била нищо. Стоянка беше, да. И да се помолим. Господи, молим те за Твоята равиня Стоянка. Медицината твърди, че има притиснат нерв в прещаните. И ние те молим и души свети, понеже Ти си животворял тук. Ти оживотворяваш и прещани, и нерви, и мозъчни клетки. И знаеш каква е причината за това състояние на Стоянка, да не можеш да пази равновесие. И затова те молим и да я изцелиш, да я освободиш, да я простиш греховете. Ако върху нея има наследствена обремененост от отци и правци, ние те молим и всичко да покриеш със своята кръв. Господи, развърши, освободи от този дявол, който я мъчи. Ето сега, излизай! Айде, излизай! В името на Христос освободия! Вън! Вън в името на Христос! Освободи крещени! Освободи ушите! Излизай! Сега излез! В името на Христос! Сега! В името на Христос! В името на Господ Исус Христос ти заказвам! Вън! Вън в името на Христос! Освободи я, враче Лукави! Освободи я! Освободи я, напускай прещаните! Дай ги от прещаните там, където си натискал този нерв. Освободи я, враже Лукави! В името на Исус напускай! Сегайки ти! Душа ли ти! Душа окултен! Вън! Вън в името ли ти! Освободи я! Господи, молим те, поразия Твоята кръв! Моля те, Господи, пораси я своята кръв и прости всички грехове, неправди и беззакония. Има наследствена обремененост върху тая жена. Молим те, Господи, нека тя изповядва, че вярва в Тебе, че Ти си си Божи, че си убрал на кръста за нейните грехове. Моля те, пораси я със Твоята кръв, отсечи всяка наследствена обремененост. Отсечи всяка клетка. Отсечи всяка клетка заклинание върху нея. Разруши делата на магьосниците. Разруши делата на магьосниците. Освободи я, Господи. Слава да бъде ли ви за Тебе. Твоите ръце е оставаме. А ви? Че не ви мани детки играчки на бърве на дръжка, на перка, шарка и се върти като духа. А, така пърчаме. И се върти да... А пък след това виждам един вълк, като почна да каша един вълк. Върти се тяло в нещо те върти. Къде се върти, не знам. Като малко, когато съм се родила, понеже на майка се може да знам, да умирам и други деца. И в мъничко, когато съм родили, се му ставили на път, това не е. На пътя ми, който ме намери, ме взел и кръстник. Знам, това знам, което са ми казвали. Който те... Който ме намерил, нали, на пътя ми е кръстник. Кръст? Кой ти е кръстил? Да, това са... Той плавен и плъзи там негови роди. Понеже се родили бисета и те ги качили на покрива и ги оставили пред душа. На един ден с деса, с което оживееш, оживее. Другото е много правда. Не, те са ме пазили, че да. Има простоти, има издарода колко е. Не, те са ме пазили, те е нещо да ми. Е, те са служили на това и са вартали да ми дайте да ни. Да, нещо. Това не има нищо, не има в това. Значи влезе това. Това не е горещо. Има нещо. Има нещо. Имаш наследка на нещо, отрича се. В твоя род има нещо наследствено, защото в момента, когато се молят за наследствени, ти почва да реагираш и да реагираш. Има наследствено обременено. Нещо друг има ли, някой не е? Прочете мирния договор. Четиш мирния договор,
обичам почитам баба ми, дядо ми, баща ми, дедите ми, но се отричам от грехове. Това е. Това е. И ще продължим да се борим. Така, стигнахме до 6 глава от 14 стих. Цар Ирод чу за Исуса, понеже името му стана известно и казваше: Йоан Кръстител е възкръснал от мъртвите, та затова стават чудеса чрез него. Други казваха: това е Илия, а други пророк е, или като един от пророците. А Ирод като чу каза: това е Йоан, когото аз обезглавих. Той е възкръснал от мъртвите. Защото сам Ирод бе проводил да хванат Йоана и го свърза в тъмница. Заради Иродиада, жена на брат му Филипа, понеже се бе оженил за нея. Защото Йоан говореше на Ирода: не ти е позволено да водиш братовата си жена. А Иродиада го мразеше и искаше да го убие, ала не можеше. Защото Ирод се страхуваше от Йоана, като знаеше, че той е мъж праведен и свет, и го пазеше, много работи вършеше от послушание към него и с приятност го слушаше. И като дойде сгоден ден, когато Ирод по случай рождения си ден даваше гощавка на своите велможи, воеводи и на стареите галилейски, дъщерята Иродиадина влезе и игра и угоди на Ирода. И на сатраперниците му царът каза на девойката: искай от мене каквото искаш и ще ти дам. И заклей се, каквото и да поискаш от мене ще ти дам, дори и половината си царство. И тя излезе и попита майка си какво да искам. Тя отговори: главата на Йоана Кръстителя. И този час влезе бързишком при царя, поиска и рече: искам още сега да ми дадеш на блюдо главата на Йоана Кръстителя. Царът се натъжи, но заради клетвата и сътрапезниците си не иска да й откаже. И веднага, като изпрати оръженосец, царът заповяда да донесат главата му. И той отиде, отсече му главата в тъмницата и я донесе на блюдо. Та я даде на девойката, а девойката я даде на майка си. Учениците му като чуха, дойдоха и дигнаха тялото му, та го погребаха. И събраха се апостолите при Исуса, та му разказаха всичко и какво са извършили и на що са получавали. Той им каза: дойдете сами в уединено място и си починете малко, защото мнозина дохождаха и отхождаха, тъй че и да ядат нямат кога. И отидоха със скоро в уединено място насаме. Амин. То тук ще продължим тая 6 глава. В началото Исус изпрати по двама апостолите да благовестват, да изцеряват боли, да изгонят бесове. И тук само се съобщава, че са върнали, изморени и са разказали какво Господ е извършил чрез тях, без да обясняват какво точно е извършил. Сега малко ще се спрем за това, което Ирод направи с Божия пророк. Много хора се молят и казват: искам пророческа дарба.
Исус Христос казва за Йоан Кръстител, че няма по-голем пророк, роден от жена от Йоан Кръстител. И мнозина си мислят, че за да бъдеш пророк, трябва да бъдеш предсказвач. Предсказвач и пророк не е едно и също. А предсказвачите понякога са окултисти и те се намират там в този списък, за който Господ казва, че са гнусни пред лицето. Пророкът трябва да отиде да изобличи царя. Нямаш право да имаш братовата си жена. В закона е писано, че такъв ще бъде осъден на смърт, ако вземе братовата си жена. И това е направил. И тук се бъркат някои с левиратния брак, където ако брат му е умрял бездетен, брат му трябва да влезне при жена му и тя да му роди наследник на името на брат му. Имахме един случай, един Божий служител беше допуснал същия грех и се разболял от рак. И ние ходехме при него и му казвахме, абе брате, изповядай греха си, управи ти отношение и Бог е готов да те изцери, защото според закона ти си извършил смъртен грех. Но той ни отговаряше. Аз отворих Библията и ми се падна. Ето, подновявам силите ти като на орел. И ние се смеявахме с брат Пантелей. Една вечер аз дежурех в болницата, една вечер той при него. И когато отидах на следващата вечер, в стаята беха трима или четирима души, не помня точно, но 3-4 души. Болните казаха, вашия приятел почина. Подновили му силите като на орел. Ето, седиш в греха и гадаеш. Чакай сега да видя какво ще ми се пада. Ето, подновявам силите като на орел. И си седиш в греха. Няма да стане. Не давайте обещания на никого, подобно на този цар. Има една поема от Лермонтов, казва се Корсар. Той обичал едно момиче, много я обичал и постоянно ми говорил, че много я обича. И отишъл в морето и се хвърлял там, търсил бисери по дъното на морето, направил една огърлица с бисери и отишли на брега на морето и той продължил да й говори, че много я обича и ще направи всичко, каквото тя пожелая. Тогава тя вземала огърлицата с бисерите, ги фърлила в морето и казала, ако ме обичаш, сега ще намериш тази огърлица и ще ми я върнеш. И влюбеният мъж се хвърлил в морето, търсил огърлицата, но така и не излезал, удавил се. Не давайте такива обещания. Не се смейте, защото може би това малко изглежда смешно, но много от жените, не казвам сестрите, питат на добър ден, на имен ден, на рожден ден, обичаш ли ми мъжа? Обичам. Защо ме обичаш? Купи ми нова чанта. Или направи това и това.
Любовта не иска такива неща. Любовта обича без да иска да й се плати. Без да иска да й се плаща нищо. Любовта е безкорисна. Любовта е безкорисна. Сутринта ми казаха, че е писано пак в Фейсбук, че Петър Велев е мошенник. Не го слушайте. Какво значи мошенник? Мошенник значи да изиграеш някой да му вземеш парите. Да някой от вас вземали съм ви парите. Има ли някой да съм го изиграл и да съм му вземал парите? Но аз се радвам. Защо? Защото Господ казва. И радвайте се и развеселете се, когато кажат една лъжлива дума против вас. Една лъжлива дума. А защо я казвате? Заради благовестието. Заради благовестието. Не го слушайте, той е мошенник и шарлатан. Можеш ли царя да не изпълни желанието на девойката? Ми можеше. Можеше ли да го изпълни? Но заради царската дума, брей, царската дума. Можеш ли и кажа, бе, момиче, ти не знаеш какво искаш. Аз ти предлагам царството, ти искаш главата на еди кой. Ти искаш главата на еди кой си. Но тия, които са в грех, те са готови да стигнат до крайност. Те са готови да стигнат до крайност, за да защитат греха. Иродиада живее в грех. Цар Ирод живеят в грех. И за да се защитат от обвиненията, са готови да избиват налево и надесно, за да остане греха. Има такова, може би е в житията на светиите, трябва да го проверя, но съм го чел някъде, че дъщерята на Иродиада е загинала по много странен начин. Ирод и Иродиада са отишли на екскурзия някъде в Испания, ако не се лъжа, и там имало едно езеро, което било замръзнало. И тогава девойката решила отново да угоди на цар Ирод и започнала да танцува по леда на езерото. Изведнъж езерото на леда се спукал, тя пропаднала и ледовете я притиснали така, че главата изтърчала над леда. И така умира тази героиня. И майката я гледа от брега. Спуснали се там стражата да я спасяват, но тя вече е била издъхна. Така че внимавайте какво искате. Нали знаете какво поискаха Петър, Йоан и майки? Единият да седне отляво, други от десно. А отляво кой е? Бог Отец. Нали? Да седне един от синовете. Исус седна отдясно на силата. И така, нека бъдем внимателни, да не би и ние да поискаме нещо, нещо, което след това да бъдем осъдени за това нещо. Не само това, Господ казва, ако някой види, че водят някого на смърт и той не му помогне, този човек само, че е видял, че го водят на смърт, той ще отговаря пред Бог. Защото не се е опитал да го спаси и да му помогне. Не се е опитал да му помогне. И тук законите по пътищата също, ако видиш такъв човек, трябва веднага да спреш да му помогнеш,
За съжаление, сега така, като стават катастрофи, гледат по обиколен начин да избягат. Да избягат. Аз съм ви казал този случай. Карах в един дъжд, който беше като стена, като водопад и нищо не се виждаше. Аз карам по средата, само гледам осовата линия и гледам и карам по лекичка и баща ми до мен и казвам, спрей! Защо? Не видя ли? Не видях. Дължен си да видиш. Задължен си да видиш. Спирай. Спрехме, видяхме в канавката, се обърнал един зад. И хората вътре в колата. Извадихме ги, те треперат. Един мъж, една жена, едно момиченце. И баща ми застана на пътя. Дига ръце и никой не спира. Дига ръце и никой не спира. Дига ръце, минават коли и никой не спира. Какъв е този народ? И тогава той застава на страната на осовата линия и каза така. Да го види. И спре. Една кола спре. Слезнаха няколко мъже. Наредихме се. Хванахме заса. Раз, два, три, хоп! И го обърнахме на шосето. Те целите вир вода, горките. Викам, запали, да видим и дали ще запали. Той запали. Има ли нещо счупено, нещо? Ами ще видим, като се приберем. Викам, ще видите, като се приберете, ако имаше счупено. Качиха се и си заминах. Защо сме такива? Защо? Защото не ни интересува болката на другия. Малко ни интересува болката на комшията и на другия. Нали на мене ми е добре? Исус каза, някой от вас ще убият. Ето, Йоан го убиха. Йоан Кръстител го убиха. Защо? Защото говори истината. Истината е солена. Не само солена, тя е горчива. Обаче е полезна. Тя е здравословна. Когато човек обърне внимание, не знам, Ирод дали се е покаял, но не знам дали за този Ирод става дума, дали това е Ирод Велики, за който съм чел от еврейската история, че той, когато се е разболял, е наредил да арестуват всички порядъчни, добри, авторитетни мъже на Йерусалим и на Израел и да ги вкарат в затвора. И в деня на неговата смърт да ги обезглавят, та народа да не се радва на неговата смърт, а да плаче и чужденците да си мислят, че народа плаче за Ирод. Народа плаче за Ирод. Вие знаете, че когато почина премиера там, президента на Северна Корея, сигурно знаете и ако не знаете, всички жени на Северна Корея са били задължени да плачат 4 часа. 4 часа, когато погребавали Ким Ир Сен и кой беше там. Не Ким Ир Сен, техния водач. Но какво се е случило? Ирод умира. И тогава неговите подчинени си събрали на съвещание дали да избиват достойните синове на Израел. И някой казал, не бива да се изпълнява заповед на мъртвец. Не бива да се изпълнява заповед на мъртвец. Той е мъртъв. И пуснали задържаните под затвора. И тогава радостта на израелтаните била голяма, че един път
е освободен Израел от този тиранин и един път, че техните добри синове и дъщери са на свобода. Тая обаче тактика продължава да се практикува и е практикувана и в България. Достойните синове и дъщери на България да бъдат в затворите, да бъдат преследвани, гонени. Прочетах в едно вестниче там за... Аз нямам много голема информация за Трифон Димитров, но брат Личев може да ви каже нещо. Пастир в Беляне, заедно с още един пастир, не си спомням името му, е имало едно място, изкопано в земята, един трап, където са държали 3-4 кучета гладни дълго време. И от време на време някои от лагерниците, които се опочвали срещу управлението, са ги хвърляли на кучетата и те са ги разкъсвали. Сигурно скоро чухте за някакъв, който е държал гладни неговите кучета и те са го разкъсали и са го изяли. Но когато хвърлили братята в трапа и събрали лагерите да гледат Саира и началника на лагера, тя описва имената на тия началници. Двамата пастири сами са се съвлекли, слезнали са долу, застанали са един срещу друг и са започнали да се молят. И като са започнали да се молят, кучетата са започнали да скимтят и са слегнали във въглите на трапа и така са пищяли. И вместо да се присмеят на пастирите, али началника на лагера, и казва, айде сега Господ да ви избави, да видим как ще ви избави от рова, я нямаме лъвове, но тук имаме кучета, веднага е наредил да се разпръснат хората, да ги извадат, да ги облечат. И след тая история, не помня колко беха, не мога да ви кажа, но 5-16 души от лагера са били уволнени за този пример, за този опит, чрез който се е прославил Господ Исус Христос. Но и да бяха разкъсани, какво щеше да стане? Телата отиват пръста, а те заминават като мъченици. А те заминават като мъченици. И сега ние сме сигурни, че личността Йоан Кръстител се намира в присъствието на Бога. Телото му, знаете, че в Несебър казаха, че се намерили главата на Йоан Кръстител. Аз се молих, това, което ми се даде, това казвам. Това не е главата на Йоан Кръстител. Това е глава на някакъв свещеник, нали аз го сънувах, с бяла дълга брада. И в съня ми се казва, намерената глава там в Несебър е главата на този свещеник, а не на Йоан Кръстител. И нашия народ тича там и казва, идем да се поклони на мощите на Йоан Кръстител. Какво печелиме от тия? Това ли трябва да правим? Не казвам, че не трябва да се поклоним и на покойниците, на мъчениците, на тези, които са умрели за Христа с страх и трепет да застанем пред тях, но да си спомняме и за това да имаме пример от Йоан Кръстител, да не се церемониме, когато трябва да изобличиме греха. Когато знаеме, че
Бог ни праща и ни казва, иди, изобличи, еди кой си, отива, изобличи го, не се страхувай за живота си. Защото рано или късно, колко и да живеем на тази земя, ще трябва да я напуснем. Ще трябва да напуснем тази земя. Ние не искаме да говорим по този въпрос, като отидем на някакво погребение, нали, Бог да го прости и така нататък, моите съболезнования, но все едно не се отнася за нас. Отнася се и за нас. Рано или късно. Рано или късно и ние ще напуснем тази земя. Но блажени уния, които напускат тази земя, като проливат кръвта си, заради своя Господ, заради истината, заради своя Бог. Защото тяхното жилище е сигурно на небесата. Жилището е сигурно на небесата. Така всички мъченици, които са били избивани през вековете, са около престола на нашия Господ и Спасител. Как ще постъпи един цар, пита свети Василий, ако неговите войници бъдат избити, но не се отказват от своя цар, не се отказват от своята родина, не се отказват. Какво ще направи този цар, като ги спаси от плен? Ами ще ги възнагради, разбира се. Сега Господ не иска ние да умираме сега заради Него без причина, а иска да живееме и да Му служим. Той иска да сме живи и да служим. Вече говорихме по тая грешна молитва, с която ви предупредих. Господи, прибери си го. Господи, прибери си я. Тая молитва означава Господи, убий го. Господи, убий я. Това значи прибери си. Защото ние се правим на по-милостиви от Бога. И му се бъркаме на Него кога кой да прибере. Кога кой да прибере. А също и Господи, прибери си ми. Какво значи това? Господи, убий ме. Господ да не убият. Господ не убият. Некои хора го правят това с цел, нали, да се покажат колко са смирени и колко са повече. Господ знае кого, кога и как да го прибере. И така, оние, които сте пророци, бъдете готови да изобличите греха, когато ви пращат, некъде Господ ви каза, иди кажи на еди кой си брат, не се страхувай от авторитета му, не се страхувай, може да ви се струва, нали, като самохвалство, но ето аз съм бил пращан. Бех пратен при пастир Ангел Динов да му кажа да спре да предава хората в доброволни отряди, защото ще си замине. И си замина. Той само каза, не е така, брат Петю. Бех пратен при Иван Зарев да му кажа, не пипай парите, които предлагат на църквата, защото с тях ще влезне зло в църквата. Ей, верно ще влезне зло. А ти откъде знаеш за тия пари? Аз нищо не знам. Аз само чувам. Иди му кажи да не пипат парите, които им предлагат. Те обаче вземаха парите, раздадоха ги на пастирите и ги натихаха в затвора. С тия пари. Иди кажи на капитан Рангел Величков да не се прави на християни, защото той е служител на контраразузнаването и е пратен при теб да те следи и да те наблюдава. Капитан от контраразузнаване. И аз отивам. Сънували ли сте сънища пророчески, които да ви разкрият? Да, и много ми откриват. Е, аз сънувах такъв сън, че вие не сте християни, вие сте капитан от контраразузнаване.
И той каза, в сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. Само че нашия Бог, в когото ти не вярваш, ми каза, че си извършил две убийства и ако не се покаеш, ще умреш от инфаркт. По това комунистическо време, капитан от контрразузнаване. Той се замисли и казва, значи и другия е умрял. Значи и другия е умрял. Натигна се срещу мене англо-американски шпионин, не знам какъв, почна да холи. Хвана се за сърцето, откараха го в болницата на МВР, стоя там един месец, направиха му операция от апандисит, закрепи се малко, обаче продължи да се занимава с тази дейност и си отиде от инфаркт. Капитан от контраразузнаването. Дошъл да ни следи, да ме следи и да докладва и да види какъв американски шпионин съм. Така че ако ви прати Господ некъде, който и да е, и ви каже, иди, Бог ще ви отвори врата. Чувал съм за Иван Бабулев, брат Иван Бабулев, че Господ му е открил, че на 11 септември ще взриват там двата близнаци. И са го закарали в Съединените щати, двамата Гайдарови, братя Гайдарови, и са му казали, там това е Белия дом, иди кажи на президента, и кой ще го пусне там? Искам да запомните това. Ако Господ те праща некъде, Той отваря всички врати и ще отидеш и ще му кажеш. И ще му кажеш, ама не можах да отида, ама не стана така. Ще стане. Ще стане, ще го срещнеш този човек, на който Господ те праща. Така да бъдем като Йоан Кръстители, верни до смърт. Това се иска от нас. Това казва апостол Павел. Какво се иска от нас? Да му бъдем верни. Да останем верни до край. Това иска Господ от нас. Да му бъдем верни. Но за да му бъдем верни, трябва да се пазим от греха. И да търсим винаги Неговата помощ. Със собствени сили няма да устоим. Човешката плът е немощна. И вие знаете, че когато арестуваха Господ Исус Христос, всички се разбяга. Не само апостол Петър. Той поне отиде да види какво ще стане. Ма другите се разпръснаха и се разбяга. Защо? Защото плътта е немощна. И само ако Господ е с нас и Святия Дух е с нас и Той ни държи, тогава каквото и да става, ще устоим. Каквото и да става, ще устоиме. Голяма част от учениците на Йоан Кръстител след това станаха ученици на Господ Исус Христос. Йоан Кръстител дойде да проправи пътя за Исус. Пътя беше проправен и Бог си го прибра. По един такъв начин, за да го утвърди като най-великия пророк и да закорави сърцето на Иродиада и на Ирод. И те, както казва един светия, да станат негодни за спасение. Когато хората се закоравяват, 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 те стават вече негодни за спасение. Негодни за спасение. Добре, толкова по този въпрос. Ако има въпроси, не сме разглеждали стих по стих. Може нещо да ви е направило впечатление, което
да го повторим и да го разгледаме. И затова внимавайте с тия именни, рождени дни, празници. Не давайте прибързани обещания. Защото ако не ги изпълните, ако не изпълните обещанията, писанието казва там, синко, не давай прибързано обещание, защо ти да разгневяваш Божия ангел и да казваш грешка. Обещах и после грешка. Нали, ние сме свидетели на такива сестри и братя, обещават в църквата, влизат, правят колега, обещават пред Бога и пред това обещават да служа на Бога, да ти бъда верна, да ти бъда верен. И сме свидетели сега за Танева Пазарджик, нейния съпруг, обещава пред църквата, в имане, в немане, в болест и в здраве, обещавам да се грижа за теб. И тя като получи инсулт и той се изпари и 2 години и не се обадя. И обещава. И после Бог ще му каже, къде сте обещали? Какво стана с твоите обещания? Какво стана с твоите обещания? Има ли въпроси? Имате думата. Няма, ако няма, чета бележка. Брати и сестри, моля ви да се помолите за мен, за работата ми, за синовете и здравето на душата ми, за спасение, за спасение и здраве на душата ми, Бог да промисли за майка ми да се съгласи да премахне от дома ни книгите, които ни носят проклятие. Бог да се смири над мен, ваш брат Георги. Какво да правите? Ако имаме богохулни книги у дома и те са на родители, можем ли да им заповядам? Не може. Какво трябва да правим? Трябва да се молим. И аз си мислех, че ще помогна на баща ми. Той си вари ракия на село и донесе една дамаджана ракия и аз изсипа ракията в чешмата и ще се избиеме кой, ние сте ми продали ракията и мисля, че по този начин ще го откажа от алкохола. Ами не става така. Не става. И на един негов имен ден казвам, Господи, днеска баща ми, каквото ми кажеш, ще кажа, добре татко, добре татко, каквото ми кажа, каквото и ще да е. Ето, право обещание като Ирод. Каквото ми кажа. И аз ставам сутринта, честит имен ден, да си жив и здрав, Господа те благослови. И отивам на работа, връщам се, вече гостите са надошли, братовчени, родини, чичовци. И той вика, Петре, иди при Коста Банов и ми купи 1 литър сливова ракия. И аз си казвам, Господи, защо трябваше да дам ти обещания? Ако не бех обещал пред теб, щех да му кажа, аз съм атеист, няма да я ти купувам ракия. Обаче отивам и по пътя се моля, Господи, дано да му се е свърчила ракията, да мога да го нема вкъщи това, Коста Банов. Отивам, той излезе на вратата, кажи Пешо, ами баща ми има имен ден, а, той е жив и здрав. Поздрави го от мен, прати ми да ми дадеш 1 литър сливова ракия. С удоволствие, Петре, ама я свърших. Е, слава на Бога! Той не ми вярва.
Ама вика, иди го питай. Ама ти лъжи сега, ти понеже си против алкохола. Отивай сега в бакалията и ми купи 1 литър грозово. Отива в бакалията и се моля, Господи, дано да няма грозово. Отивам, питам, имате ли грозово ракия в бакалията? А нямаме, свършихме. Слава на Бога! Слава на Бога! Казвам му, че няма грозба, той вика, отиваш там на, до стадиона, Керена имаше една такава лавка в стари, там винаги има грозба. Винаги! Отивам аз до стадиона, имате ли грозба? Имам. Господи, какво да правя? Колко искате? 1 литър. Да, ми то 1 литър. Обаче, какво направил Господ? Когато са лепили етикета, той се е подгънал и се е залепил така, че вместо гроздова ракия пише гроздов рак. Гроздов рак. И аз отивам, слагам бутилката на масата и викам, добре дошли, скъпи роднини, обаче вижте какво пиете. И те почват. Взима един и чете, гроздов рак. И обикаля, бутилката обикаля масите, гроздов рак. Баща ми скъса етикета, насипай по чашите, обаче такъв страх ги напари, че никой не иска да пие. Никой не иска да пие. Бе, пийте, бе! Абе, те не искат да пият. Защото разбраха, че пият гроздов рак. Така постъпва Господ. А ние постъпваме по-човешки. И сега, затова брат Георги, ето пише тази бележка, може би ще те посъветва някой. Абе, изгори книгите, па майка ти, после нека ги търсти книги. И се получава така. Моли се за майка ти, Господ да й проговори, ние се молим да разбере какво държи в библиотеката си. Да разбере. И когато разбере, тя ще се съгласи да бъдат махнати тия книги. Защото те са отрова. Да се молим за Кирил, 82 годишен вярваш с рак на простатата и с разсейки в гръбначния стълб. Има силни болки, Господ да помогне за изцелението и спасението на душата му, братовчет на сестра Цветанка. Милост Господи за Кирил. Дарина, 56 годишна. Да се молим за покаяние, рак в главата, оперирана за изцеление и спасение на душата и ваша сестра. Алек, на 50 години, ревматоиден артрит и болен стомах. Венета, на 40 години, болна от рак. Брати и сестри, да се помолим на Господ за Николай за изцеление на носоглотката и за благословение според Божията воля, сестра Цветанка. Молитва за пастир Иван от Дреновец, болен на легло за изцеление. Брати и сестри, моля, помолете се Господ да помилва съпруга ми Станислав и синовете ми Огнян и Петър. Благодаря ви, сестра Мария. Брати и сестри, да се помолиме на нашия много милостив Господ Иисус да ме изцели от стрескащите бодежи, дори в главата и от почти
непрестаното главоболие, с което се събуждам, сестра Цветанка. Не. Мило, не. Коя Цветанка? Коя тази Цветанка? Това е друга Цветанка. Но ние ще се молим, нищо. Сестра Здравка, моля ви да се помолиме за семейството ми, синове, внуци, снахи, за силна вяра и спасително покаяние, любов помежду им, за душата на починалия ми син Марина и Пламен, за децата Пламен, за защита и Бог да ги опази от всяко зло. Амин. Благодаря, ваша сестра в Господ. Брати и сестри, да се помолим за брат Сашо, за съпруга и за неговото семейство. Бог да извърда и цари майка му, краката и колената й и за вразумяване на племеницата му Мария. Амин. Благодаря, сестра Господ. Господа я вразуми, тя се оженила, сега е заминала. Да. Изпратила е снимки на сватбата, какво да я вразумява сега, как да си моля, да го напусне ли, какво да направи. Не може, разберете, човек има свободна воля. Ние не може сега да искаме племеницата на Сашо да се разведе или да се върне или нещо друго да направи. Тя решава. Ние се молихме, молихме, молихме да не го прави, тя отиде. Сестра Цветанка, тук ли? За Антуанет. Молиме се, молиме се, молиме, той си кара, как си знае Антуанет. Сега как е, тук ли? А? На морето е. Тук е? На море. А, на море отиша. Е, нищо, нека отиде на море. Ама, какво ще намери там на морето, не знам. Молитвена нужда, Бог да опази цялото семейство. От алергия да спаси от задух Севделина. Няма сън. Господ да смели над Севделина. Да се помолиме Бог да запази майка ми и Славка от отровата на химиотерапията и да й цари напълно и съвършено. Милост за мен и моя дом. Благодаря, Калинка. Снощи гледах някакъв зов за помощ. Един млад мъж, който имал някакъв тумор. И е минал през химиотерапия и през тази химиотерапия и лъчетерапия. Сега се е разболял от левхимия. В резултат на тия облъчвания. Директно го казаха от телевизията. Не можем да кажем на никой, не се облъчвай, не се съгласявай, не пий тия лекарства. Обаче можем да не даваме лекарства на Валентина, защото от бърза помощ са и казали, че проблемите са и от многото лекарства, които тя гълта. И повече не може да и даваме и да и купуваме хлорфазилини. А тя откъде ще ги намира си е нейна работа, защото утре, и затова Бойка я няма, тя я посещава, да не купува и тя, защото утре нея ще обинат, че казват, вие сте отровени. Вие знаете какво стана с Симеонка, нали знаете? Симеонка почина, но преди това е отишла в Бачо Киро и е казала, брат Петър Велев и Димчо на сила дойдоха и ми вземаха 6 чувала с книги и са ми вземали и натуралния акт. И натуралния акт.
И дъщеря й дойде тук, почна да се кара с мен и с Димчо. И аз отидах на Бачо Киро и Виктор Вирчев ме вика и вика, бе, върнете натуралния акт на жената ме. Абе, защо се занимава с тази работа? А никакъв натурален акт не сме взимали. Книгите са взети с нейно разрешение. Тя седи с един списък и казва, тая книга вземете, тая не взимите, тая ето. Брат Георги е тука. Димчо, Светлин, има четирима свидетели. И видях какво стана. Отиди си, Симеон. Не може да се става в църквата и да се лъже свидетелства. Защото Господ говори. Може да се обзаложите, че лъже свидетел няма да остане ненаказан. Няма да остане ненаказан. Ние върнахме книгите, обаче отрезаха кръка на майка и тя си замини. Е, книгите им седат. Книгите им седат. За какво ми са тия книги? Ние казваме, тия книги са крадени. Тя е работила в печатницата, не може цяла стая с книги да я купува. Тя ги е крала, печала, влачила, там и трупа. И свърлете тия книги, за да се оправиш и ти и да оцелете. Е, върху мене се върли това. Петър Велев взима натуралните актове. За какво ми са натурални актове? За какво ми е тоя натурален акт? И взема апартамент. И това е лъжи свидетел. Излизаш пред цялата църква, ми казах. И дойде и се молихме. Аз казах на този приятел да отиде там и да каже, че е излъгал, ако иска да живее. Да каже, излъгах. Извърших лъжи свидетел. Мълчат. Чакат, нали? Няма да стане. Добре. Сега лъжат, че Петър Велев е мошенник и шарлатан. На времето ме извика майор Николов и казва, имаме информация, че ти и Димитър Колечев сте мошенници и шарлатан. И лъжите хората, че Бог е изцерял. И Господ ми даде в момента да го попитам. Има ли безкорисно мошенничество? Какво искаш да кажеш? Колко пари е получил Количев и Петър Велев за нашето шарлатанство и мошенничество? Какво искаш да кажеш? Това, което те питам. Мошенниците и шарлатаните какво правят? Лъжат, мажат, за да обират народа. За да обират народа. Тие, които го изговореха, се разболяха от рак и умраха. Не се радвам. Разболяха се от рак и умраха. На какво основание ставаш пред Амвона и говориш, той е мошенник и шарлатан. И сега пак пуска. Сутринта тая рускина се е обадила. Какво беше там? Фейсбук. Пишат за Петър Велев, мошенник и шарлатани, не ходете при него, не го слушайте, не му вервайте. Ваш проблем, ако искате ми вервайте. Ако искате ми вервайте, ако аз ви карам дайте си натуралните актове, не ми вервайте. Ако ви казвам дайте си десятъците на мене, не ми вервайте. Дайте си дискусите, не ми вервайте. Но когато ви казвам, тук няма да се събират пари, послушайте. Кой ти ще да? Бог е казал, това събрали, пари да не се купува, да се събират. През седмицата иде една сестра от Разлог. Молихме се за нея, говорихме 3 часа, накрая се молихме и тя вади 20 лева да ми плати. Викам, ааа, не може. Защо? Защото даром сте получили, даром давайте. Това е. Даром. Иначе, ако тук събираме пари, ние се молим и хората се едно си плащат за молитва. Верно е, в православната църква има ценоразпис. За такава молитва толкова лева, за еди каква си молитва толкова лева. Ние не може да събираме пари за молитва. Добре, сега ще се молим и за тия хора. Има ли човек, който Бог да го е докоснал, да го е изцерил, да го е благословил, за да може да прослави Бога? Брат Христо има дума.
Миналата седмица започна така да ми се сващат старите на дясната, както и на лявата. В понеделника изповядвах пред събранието, молихме се и Господ много ме освободи, има съвсем малки още такива. Обаче, благодаря на Бога. И се мисля сега откъде е това. Естествено, аз съм грешен човек, обаче си спомних как майка ми, като беше над 80 години, аз не знам какво съм ми казал, старах се да бъда внимателна към нея, обаче тя ми казва: синко, синко, ще станеш на моите години, ще видиш и ти така. И аз затова почитам майка си, баща си, но се отричам от техните приказки, които звучат като клетва. Се получили като клетва. Да използвам, че съм излезал. Защо не знам, ама ми се припомня, че тук идваше брат Тодор Стругар, сядаше там. Идваше още кой... Спомня се и за брат Петър Чакъров, майка му тук е. Тя женицата, вече и тя е се получаяла. Тия хора, които са идвали, ги няма, да се молим Господ да се прослави в живота им. Брат Тодор, некой е пуснал тук слух, че живее незаконно с една жена. И той казва: няма такава жена около мен. От преди 40 години жена не познавам. Той, който го е разпространил в църквата, да се покае. Да се покае. Искам да ви разкажа нещо. Когато на един 8 септември моя стринка дойде при мен и казва, изплака и казва: Петре, искам да поговорим и с тебе, няма кому да си кажа. И аз казвам, аз бех наредил на децимала там Дини, баща ми ме прати от село да докарам Дини, защото на село нямаше. И викам: Тринко, утре 9 септември, сега закарвам Дините, връщам се утре, цел ден ще си говорим за Господ. Обаче, през нощта сънувам сън. Идва един мъж на вратата и казва: ела да присъстваш на съдът. И се отзовах в съдебна палата. Съдебната палата се състоеше от една дълга маса. Съдята стоеше от единия край, Стренка ми беше от другия край. От двете страни имаше старци с дълги бели бради и пред всеки един от тях имаше една така дебела папка и отгоре с такива букви пишеше дело. Дело, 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 дело. И имаше и публика отстрани. И съдята я попита: какво знаеш от Божието Слово? Знам много глави на Исус. Кажи. И тя започна. Пета глава. И започна да цитира пета глава. И стигна до средата и той каза: достатъчно. А сега кажи какво зло си сторила. И тя казва: разпространих една лъжа, че една жена изневерява на мъжа си. Съдята се обърна към съдиите и казва: чухте ли? И когато каза: чухте ли, моята стринка стана едно такова чудже. Голема глава и малко тяло. Който наруши една от тия най-малки заповеди, какъв ще стане? Най-малко. Най-малко. Разпространи. И тогава един човек от публиката казва: Петре, иди попитай съдята, може ли сега да се молим за нея? И аз отидах и викам, нали, по това време беше така, другари съдя, може ли да се молиме за тая жена? Той се обърна строго към мен. Не, тук е съд, да сте се молили до сега. Може ли, когато съдат някой, ние да кажем: чакайте сега да се помолиме и после ще я съдите?
И съдата я попита, ти знаеш ли, че тази жена изневерява на мъжа си? А тя каза, не. Аз знаех, че тя не изневерява на мъжа си. А защо разпространи тая лъжа? Нарочно. И тогава той каза, изхвърлете. Разбирате ли какво може да се случи с това, който е разпространил за брат Тодор, че той живее незаконно с някаква жена? Какво ви чувърка езика да измислите работи, които нито сте ги видели, нито ги знаете, и после какво ще става? И после казва, откъде ми дойде? Оле, какво става с мен? И той затова не идва. Той сега е добре, за харта му е. На горната граница, по телефона си чуваме, обаче не иска да идва тук. Разбирате ли какво правите, като пуснете някаква такава лъжа? Човека му е неудобно да дойде тук и да каже, ма да, аз му казвам, ела бе, посочи я тази жена, която е казала, че живееш с, незаконно с някаква жена. Пламен, нещо иска да каже. Свидетел си? Да, давай. Молихме се за майка ми, тя е по-добре. Слава на Бога. Чето видна жена, нещо давате някакви хапщи, сега е по-добре. Слава на Бога. Молихме се за един човек, млад мъж, три тумора в главата, молихме се. Те са отложили операцията, защото имал високо кръвно. И после като го оперили, се оказва, че те са доброкачествени, повърхностни, нали? Не е било нещо сложно. И да благодарим на Бога, че всичко е било успешно. Слава на Бога! Кажи, папка. На 16 август, на четвъртък, като сега идва, съм на ТЕЛК. И слава на Бога, ходих на психиатър, тя ми даде такава етапна епикриза, нали, както се трябва. И ще мога да събрати, че се моите дирижи пак втора година. Добре. Друг? Нема, а страдра. Благодаря на моя Господ. Слава на Бог. Спи спокойно. Словено да бъде неговото име от сега и до века. Най-напред за това, че ви доведе с брат Димчо вкъщи. Защото аз съм споделяла с вас преди това какви странни неща ставаха. Тая литература, която беше останала на вкъщи. Вие доизчистихте, дори включително и междухристиянска литература, нали имаше заглавия. Шум имаше, звуци, изчезваха ми неща, аз съм споделяла с вас. И откакто дойдохте и изчистихте, нали, това, което беше останало, благодаря на Господ, няма изчезване неща, просто и самата аз здравословно се чувствам по-добре. Слава на Бога! Слава на Господа! Тия неща и чест! Всему благодаря и вас да ви благославя, да ви дава дълъг години живот, дълги години живот. Искам да му благодаря за това как вчера ни помогна и как се грижи Бог за нас. Аз понеже се отоплявам с камина, поръчах си дърва 7 кубика. Човекът, с когото разговарях, каза, да, в понеделник ги имате. И аз си правя сметка, понеделник ще извикам един, кой си уговорих, нали човек. Обаче изведнъж вчера ми се обажда 10 часа, казва, днеска режеме дървата, товареме 5-6 часа ще вадеме във вас, при вас. Викам, как сега това? 7 кубика, аз кой ще ги внася? Те на улицата ги изсипват, вътре няма как, вие видяхте, че вътре няма как да се сложат. И се поникьосах, аз си попритесних доста. Обаче Бог ми помогна, най-напред едно момче там някакъв близък на роднина. Ми помогна, но ме остави после, аз започнах с една количка, ама вече краката ми до такава степен изморена и като гледам колко много са, обаче викам, Бог ще ми помогне, не знае откъде ще дойде помощта, но той ще направи нещо, той няма да ме остави. И по едно време се прибира сина ми, ма и той много изморен, към 8 и колко часа е било. И веднага идва, взима и малкия, обажда се на едно момче по телефона и един съсед, който ми е роднина, бил е с него на работа и той веднага дойде. Майко, дай само ще ги нахвърляме вътре, да опънеме мрежата, защото от съседи не ме е страх.
обаче има хора с коли минават, те са нацепени, нарязани, могат да ги вземат. Благодаря на Господ. И аз им благодаря, той сина ми казва, майко, на Бог благодари. Ама разбира се, че аз на Бог съм толкова благодарна, че ми помогне в този момент. И винаги ми помага. Но се бях притеснила сериозно по едно време. Слава на името му. И за едни дървета, които март месец купих, прави брат Петре. Обаче, сухи пръчки, април, май месец, няма признаци на живот. Все едно, както един човек е умрял. В край. Никакъв живот. Викаме, Господи, направо си хвърлих парите, обаче по едно време викам, Господи, за теб няма невъзможно, както арановия жезъл разцъфтя в ковчега на завета, ти можеш да направиш тея дървета. Е, благодаря на Господ, видях най-напред крушата. Започна, аз не повярвах. След това една ябълка и сега, април месец, трето дърво, което е праскова и тя изкарала е толкова. Викам, Господи, благодаря ти. За теб няма невъзможно. Чудесен е нашия Бог. Слава на името му, за всичко му благодаря. Слава на Бога. Еми, с вяра. С вяра сейте. Ние посяхме, Господ да направи да израсне. Кажи и стравилите. От Ямбол, където миналата неделя каза, че е била в Гърция, и там да се молят за нея за освобождение. И ти я попита, освободена ли си тя, нали каза, че много се е търкаляла в Гърция. И ти викаш, освободена ли си сега, и тя вика, да, освободена съм. И аз на другия ден я попитах в неделя, абе Марика, ти освободена ли си? И не викам и съм, ами викам, защо лъжиш, викам, че си освободена. И сега тя беше тук. Еми, може да е срам, ама... И тя сега беше тук. Седе, върте се и ми написа една бележка тук и ми я даде. Тръгвам си, защото с това дявол. Ама изобщо не ми дава да седа. И аз си викам, известна, пръв да се моля за тебе. Ама, ми сега... Това пак да излизам. И си човека трябва да... За нея. Ама, ние се молим, тя трябва да преодолее този срам. Каква е тази вяра? Ще отида аз в една църква да се молят за мен за изцерение. И ще седа там накрая и ще ме е срам да излеза да се моля. Защо ви го казвам? Защото брат Илия, знаете, беше наркоман и дойде тук да се молим за изцерение. И седна е там, на третия ред, или на сестра Мария, дето е. И пред цялата служба седе там. Има ли някой, който иска да се молим за освобождение от цигари, алкохол, наркотици, той си седи там. Еми, нема да бъде изцерен. Нема да бъде изцерен. Идва втори път. Казал на сестра си, ходих там на Булина Ливада, обаче ме е срам. Как ще излезе на първия ред и да каже, аз съм наркоман? Е, ако искаш да бъдеш освободен, трябва да кажеш. И тогава дойде, седна е тука на местото на брат Иван, молихме се за него, имаше три видения, една сестра стана и каза, за първ път ми се дават видения, и той каза, и трите неща са точно така, вярно е, така е. Помолихме се и Бог го освободи. И сега е свещеник в Правец, църквата в Правец. Ето. Излезе напред, цена, ема не може, тя седи отзад, ние да се молиме, не е срам. От кого е срам? От кого? От мен или от брат Количев? От кой е срам, че имам мъченека, ето, сестра Здравка, стана и каза, имам проблеми, нещо ми изчезва, не мога да спа, гази ме нещо и сега е свободна. Така и тя трябва да седне тук и няма що да се притеснява. И се молиме Господа и да даде сила, смело, за да излезе напред. Защото не може. Това ето брат Христо каза понедър. Тука ме боли, е, тука ме боли, подоли се с артрит, да се молим. Болихме се сега, вика не ме боли. Значи човека трябва да каже какво иска. Разбрахте ли ме какво ви казвам? Ние ще се молим за нея. Ние ще се молим за тия бележки. Ще се молим. Но за да има резултат, трябва
болния да дойде при Исус. Треба да дойде. Ние може да кажем, Господи, ела сега с нас да отидем при сестра Мария, нали, там да я посетим, защото така иска Словото Божие. Зле ли страда някой, да се моли. Болен ли е, да призове църковните презвитери, да го помажат с масло и молитвата, която е с вяра, ще превдигне страдалеца. И ако е сторил грехове, ще му се простят. И изповядайте един други му греховете си, молете се един за друг и ще оздравеете. Ама изповядайте греховете. Ама евангелските християни казват, а, няма да си изповядам греховете. Еми, ако искаш, ако искаш, смъртен грех, който извършил след новорождението, трябва да го изповяда. Ако иска да бъде освободен. Защото греха, като зачне, какво? Развива се и какво ражда? Смърт. Смърт ражда. Стои и какво? Или, или това авторитета на много духовен християнин или християнка, или живот. Ако искаш авторитета, умираш. Ако, ако загубиш авторитета, печелиш. А апостол Павел каза, всичко считам за измен. Христа да придобие. Христа да придобие. Какъв авторитет? За какво ти е то автор? За какво? Ти си много духовен. Много сме духовни. Ако не е Господ, ще видим колко сме духовни. Само да се отдръпне малко от нас и тогава ще видим колко сме велики, колко сме силни и така нататък. Добре. Ще се молим за сестра Мария, но ако я видите, кажете и да не се срамува, да излезе, да каже какъв е проблема. И тогава няма да има проблем. Кажи се. Аз искам да благодаря на Бог, защото миналата година, 17-та година, дреха ли нова? Дреха ли нова? Да, дреха. Да благодаря, молихте се за моята баба Николина, братета. Да? Какво става? Това е към по-добре, слава Бог сега. И вече се движи вкъщи, нали? Само навън не излиза, но е много по-добре. Слава на Бог. И тя също се моли и е благодарна за това, че се молите. Също баща ми ме помоли да донеса за Етело. За него? Не, за Етело. Не, неговата племенница, Етело. Етел? Да. На Етел? На Етел, да. Това е нейната трета. Да, аз знам история. Да, за нея да се помолим. И също така за нашия дом, нали, да продължаваме да се молим. И ме помоли също брат Тончо от църквата на Башо Киро. Той говори с вас за работа, за благословение на работата. Той е търсил. За работата? Да, за работата. Му благодарам. Точно, диамен диета, не? Не, Тончо, той говори с вас. А, той. Тончо. Да. А, Тончо, музиканта. Да, после да ставя. Да. По-отделно ще се молим и за нея. Да. Да, ще я взема втори. Това е една наша сестра, която е в Америка и женена е от доста време, не знам колко, нямат деца. И ние сме свидетели, молили сме се за много хора. Ето я, тази сестра Елия, доста молитви, дълго време. Сестра Сашка, дъщеря е в Германия. Брат Стоянчо и Ели в Германия. За други хора, нали, обаждат се от Англия, от Америка. Ето тя от Америка, Етел се казва. Тя е племеница на брат Димитър. Вярвайте, че за Бога всичко е възможно. Сестра Деси, Десислава от Хисара. Казва, обиколихме цяла България. Те не са знаели хората, врачки, гледачки, ходжи. Нищо не става. Ние бехме отишли да се молим за майката на един брат болна от рак. И те дойдоха там, между другото, изплакаха, помолихме се. Те си забременя, роди едно момченце, Христо го
дойде тук, ето го, това дете Господ ми го даде, Господ отваря и Господ затваря. В Библията имаме случай, знаете, за майката на Самуил. Нали, плаче в храма, а свещеника напила си се и си дошла тук в храма. Не съм пияна, а от мъка. И така Господ благослови свещеника и тя роди един велик пророк в Израел. Родителите на Йоан Кръстител. Днеска говорихме за Йоан Кръстител. Елисавета, стара възраст. Ангел Господен се яви на Захария и му каза, до година по това време ще има син. Как ще стане това? Е, как ще стане? Има ли нещо невъзможно за Господ? Има ли нещо невъзможно? Ще стане, но понеже се усъмни, няма да можеш да говориш, докато знаете историята, написа Исус, Иоанн му е името и устата му се отвориха. Така е с родителите на Дева Мария. Не е записано тук, но те дълго време не са имали деца. И Йоаким, баща й, е бил с овците там в пустинята, когато Господ му се е явил, пратил е ангел и му казал, ще зачене жена ти Ана и от твоята дъщеря ще се роди спасителя на човечеството в дълбока старост. За Бога няма невъзможно. Така че Етел не е стара, млада е, много симпатична българка, Бог да я благослови. И ние вярваме, че ще я благослови с детенци, с рожба и ще ни зарадват. Когато се молехме за брат Стоянчо и сестра Ели, те имаха едно момиченце, но 12 години след това не са имали деца, той е на 12, искат в Германия да иска още едно, още едно. Обаче не става. Молихме се, те дойдоха и на гости там в младост и го служиха на масата. Ето го, Господ ни го даде. Но казвал съм и това пример, много се роди, вика, с аномалия. Няма връзка между дебелите и тънки черва. Същата история е и с детето на брат Тони, Самуил. Няма връзка между дебелите и тънки черва. То не може да съществува, не може да живее, не може да се храни. Но там, където са се допирали тънките и дебелите черва, се е образувало перфорация. Така му обяснили лекарите. И след това на тая перфорация, където двете черва са перфорирани, започва да се удължават и се образува едно черво, което ги свързва. И доктора му обяснява на брат Стоянчо и брат Стоянчо му казва, докторе, това не е ли чудо от Господ? Господ, тя природата се компенсира. Който не иска да повярва, природата ще се компенсира. Така Господ да благослови сестра Етел. Добре, други нужди. Кажи, брат. Може ли да се помолим за майка ми? Добре. Да излезе да се помолим отпред. Да излезе отпред, да седне. Ето къде това. Ще се помолим. Има ли друг някой? Кажи се. Аз искам да благодаря на Господ, че за трети път вече оперирах мъжа ми и слава Богу, живи. За трети път? Благодаря за мъжа ми. Ако оперирах. Добре. Сега ще следна да си има. Кажи, Николай. Имам проблем, мога да го разреши. За тебе? Имам проблем, мога да го разреши. Имаш проблем, Бог да разреши проблема. Да се молим и за Сашо, за другарка и на Николай, за другарка. И ако има други, които желаят да си намерят другарки, Господ да ги събере. Кажи, брат си, тази. Искам да се помолим за изцеление, че не боли кръста. Да? Боли не кръста. Кръста? Кръста. Там, сядем отпред. Ей, там.
Панчо, сложи на тази раница тук. А, така, друг, а се страните няма. За Кристина съм да се помолим на Бог да изцели стомаха и никак не е добре. И болна, и повръща много често, още много ми е трудно. Милост за сестра Кристина, Господи, слава да бъде нивото. Значи след молитвата ще се молим и за тая сестра, за тая сестра, за Кристина ще се молим общо и добре да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти, ето стоим пред Тебе, Ти всичко знаеш. Ние Те молим да ни простиш греховете, защото всеки ден съгрешаваме. Ако с думи не съгрешаваме, с мисли съгрешаваме, молим Те, Господи, бъди милостив. Ние себе си не намираме достатъчни, а колко повече Ти, който намираш и бележки и грешки в ангелите си, ще ни намериш недостойни. Но заради достоинството на Твоя Син, Господ Исус Христос, Те молим, Отче Свати и Праведни, да погледнеш милостиво на това наше събрание. Смили се за нас и помилвай ни. Ето, издигаме тия бележки, които Те молим да ги приемеш като писмени молби към Теб. Смили се, Господи, за пастор Иван от Дреновец, който е тежко болен на легло. Смили се за него, Господи, той има нужда от Тебе. Той Ти е служил цел живот. Сега има нужда да му послужат. И ние Те молим и изпрати, Господи, и достойни синове и дъщери, да му послужат, а пък Ти се докосни до него и го вдигни от леглото. Ако е волята Ти, удължи годините на земния му живот и го употребявай и за напред. Смили се, Господи, за Дарина, 56 годишна е, и подари спасително покаяние. И цари главата й. И цари я и освободи я, Господи, и спаси душата й. Молим Ти за Ренета на 40 години и болна от рак. Не знаеме къде е рака, но Те молим, Господи, да отвориш врати за нея, да бъде посетена от наша сестра или брат, да сключи мир с небето, с небесното царство и Ти я върни от смърт в живот. Също Те молим за Алек. Да. На 50 години ревматоиден артрит и болен стомах. Смили си за него. Господи, молим Те за брат Кирил, 82 годишен варва човек е. Той също е болен от рак на простатата и с трасейки. Подари му спасително покаяние. Господи, привлечи го към себе си, говори му на сън в нощно видение. Той е братовчет на стара Цветанка. Сине Давидов, смили се за него и върни го от смърт в живот. Алелуя! Молим Те, Господи, за Николай, за изцеление на носоглътката и благословение според Твоята воля за другарка в живота. Моля Те, той има някакъв проблем, Ти знаеш този проблем и да Те молим да го разрешиш. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молим Те за спасение и за здравето на душата на брат Георги. Също Те молим да се смилиш и над майка му, да се съгласи да премахнат всички книги, които Те оскърбяват и които са богохулни в техния дом. Милост, Господи, за Слабка и Цария съвършено, молим Те, очисти я от химиотерапията, от отровите на химиотерапията и я изцери съвършено. Молим Те също за сестра Калинка и за нейния дом. Изцери кръвта на Калинка и дай съвършено здраве. Да, Господи. Милост, Господи, смили се за тази душа болна от алергия и цария, спаси душата й и дай мир и радост. Господи, помилвай брат Сашо,
Промисли за съпруга, молим те да доведеш и неговата племеница, която замина за Холандия, до спасително покаяние. И той е мъж, с който се е събрала, ако не са се венчали, доколкото разбрах, са правили сватба, ако не е вярваш, да дойде до покаяние, да бъде спасена и неговата душа. Смили се за синовете, внуците и за покаянието им. Молим те за Марина и Плавен, за защита и да ги опазиш, Господи, от всякакво зло. Чуй молитвата на баба им. Молим те за сестра Здравка, да й цари и да й освободи от дух на страх и да премахнеш, Господи, бодежите, които са по главата й, и освободи от главоболието и от сърбежа по тялото й. Амин. Да. Брати и сестри, моля, помолете се за съпруга ми Станислав. Милост за Станислав, Господи! Смили се за Станислав, смили се за Огнян и за Петър. Милост, Господи, за тия души. Молим те за Атанаска, 30 годишна, болна от рак на гърдата. Молим те и за другата Атанаска, която е парализирана на легло. Смили се за нея и за синя Иван. Милост, Валентина, дигни от леглото, Господи, помилвай я. Милост за сестра Розалия и за нейния дом. Господи, милост за Кристина, има страхотни болки в коремната област. Помилвай я, Господи, и премахни тия болки, и цари духа, душата и тялото на Криси. Благослови и Василий целият дом. Помилвай ги, спаси ги, Господи. Милост, Исусе, смили се за нас. Молим те, Господи, за Любомила. Благослови и помилвай и мир дай в душата й. Благослови брат Георги, благослови брат Павел, благослови, Господи, сестра Виолета, благослови сестра Цветанка, благослови брат Антоанет, който е по морето. Промисли за неговото бъдеще. Милост за бабата на сестра Нора Марийка, която от месеци е неадекватна и сега е проговорила, разговаряли се, молили си се. Господи, дай молитвен дух, ето ти си ни обещал в последно време, който призове името Господне, ще си спаси. Спаси тази възрастна жена. Тя вика към тебе, помилвай я, спаси душата й и цели и тялото й, укрепи здравето й. Слава да бъде името ти. Милост за Петя и цари окото и крака и, Господи, смили се за нея, слава да бъде името ти. Благослови сестра Анелия, укрепи силите и здравето й. Бъди с нея и ръководи и пази я. Милост, Господи, за Кирил, бъди с него. Милост за Станислав, благослови и помилвай го. Милост за майката на брат Пламен, тя е по-добре, но те молим и за съвършено укрепване, здравето. Молим те и за моята сестра. Ти утеши, Господи. Не е лесно да загубиш единственото си чадо. Помилвай я, благослови я, пази я да не се отклони нито наляво, нито надясно. В този момент бъди утешител, защото ние сме безполезни утешители. Да, благослови брат Димитър и цари съвършено учител. Молим те за брат Христо и цари. Ставите костите му и премахни всички болки по цялото му тяло. Смили се за нас и сега те молим, Душе Святи, с силата на изцелението в Исусовото име, ти си животворящ дух, мини и оживи ни. И нека твоята сила да мине от темето на главите ни до петите ни и да изцели всяка болка и всяка страдание и всяка немощ. И затова те молим в името на Господ Исус Христос. Изцери синузити, изцери премахни главоболия, изцери зъби, изцери гърла, изцери хранопроводи, изцери трахеи,
Цели бели дробове, цели панкреаси, цели стомаси, целява и черва, целява и бели дробове, целява и черни дробове, целява и кости, целява и стави, целява и бъбреци, целява и простати, целява и генетали. Господи, слава да бъде името Ти, целявай кожни болести, целявай духовни заболявания, слава да бъде името Ти. Молим Те, Господи, минавай от глава на глава, изпълвай ни със силата Си, както Си ни обещал в Божието Слово, че в последно време ще изливам Духа Си на всяка твар. И затова Те молим и сега, излей Духа Си върху нас. Алилуя! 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 Изливе Духа Си върху нас, Господи, изпълвай ни с присъствието Си. Да, Ти ни предна, задна и страница стража и пази ни от Сатана, пази ни от Духа на Антихриста, пази ни от Дух на лъже пророка, опази страната ни, Господи, води българския народ към спасително покаяние. Молим Те, Боже, молим Те, дай покаяние на Твоя народ. Молим Те, доведи българския народ до покаяние и събори, разруши идолите на българския народ. Слава да бъде на името Ти, алилуя! И да се издигне Твоето име в България. Бъди цар и господар, президент и министър-председател на България. Слава да бъде ним. Алилуя, слава да бъде името Ти. Господи, сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълги наши, както и ние прощаваме наши длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син на Божия, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, следва небесата, и се въплати от Духа Святого, и Дева Мария, и стан човек, и бе разпнат за нас, припомни е билата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се отнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да се живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святого, Господа, живоящия, който от Отца изхожда, кому се да поклоняваме и му славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и споглядваме на прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Господи,
освети тези дрехи. И ти знаеш какви са проблемите на тези хора. Освети и тия човеки, които са в немощи, в болест. Молим те да им дадеш спасително покаяние. Да, Господи. Да им дадеш желание да постановят мир с Бога, да се помирят с Бога и да сключат мир с Небесното Царство, за да им бъде добре, да бъдат изцелени и да наследат вечния живот. И затова те молим да ги поръсиш своята кръв, да ги очистиш, да ги осветиш и да ги подготвиш да приемат тези благословени осветени дрехи, предмети. И затова те молим, освети волните, освети дрехи. Молим те, когато бъдат поставени върху тях души святи, чрез силата на изцелението в Исус Христовото име, изпълни ги с Духа си, с силата си, обгърни ги с присъствието си и изгори всяко болестно състояние, всеки болестен зъл дух да напуснат телата им, да напуснат душите им, да напуснат духовете, да напуснат леглата им, да напуснат домовете им, да отидат там, където Бог е приел място за тях. Господи, помилвай ги и благослови ги. Амин! За пастир Иван от Древовец, той е всъщност бащата на съпругата на брат Иван, сестра Наталия. Мирна се мирния договор и дойде благодат. Пастира да се изповяда по мирния договор. Ние си мислиме, той е пастир и не е сгрешил. Няма такъв човек живел на земята и да не е сгрешил. Това да е пастир, да е владика, да е патриарх. Преди да си отиде от този свят, патриарх Максим отиде в някакъв манастир и там се изповяда, изповяда си грехове. При някакъв стар. Добре. За Атанаска. Атанаска, 30 годишна. Изповед на греха, мирен договор. Пак по мирния договор. Има още една Атанаска в дружба. Не знам там. За тази, която кажа, че е 30 години за нея. Да, 30 годишна дружба. И за брат на Антуанет. Виждам пак същата дамаджана, такава стъклена. На половината оплетката няма и тази, ето е с оплетката, се дръпва да се махне тя. Да се обори съвсем дамаджана. Държи се за нещо много несигурно, което може да чупи дамаджана. Държи се за нещо, което е... което казват хората е би така. За нещо, което е много несигурно. Той на това хубава. Несигурни са парите. Един мой съсед на село, говори ми си той, ай не ми да кълба, дай ми пари. Викам, като се разболееш и прилиташ после, парите ще ти помогнат. О, разбира се, ще извикам професор от Америка да дойде да ме изцели. И като се разболее, викам, какво стана с парите? Е, не става. Не става, не може. Не казваме, не мразиме парите, да не мислите, че сме против парите. Те са необходими, да си купиме хлеб, храна и така нататък. Но да не разчита на богатство, да разчита на Господ за всяко нещо. Така, за жената болна от алергия, виждам един цигулар, свири на цигулка. Жената болна от алергия. Да. Може би иска да бъде първа цигулка вкъщи, а тя трябва да се покорява на мъжа си, ако иска да не има алергия. Това е пътя, може и друг път. За Христина, която страда от стомашни разположения и други проблеми, виждам една малка, има едни малки маймунки, такива черни, скача маймунката, скача. Разиграва я лукавия.
Кое? Защо? Толкова молитви се принесоха там. Това виждам, това казвам. И за различните видове болести и възстановяване от болести виждам огромен оркестър, може би 100 души и повече, свири тържествена музика. За дрехите. Виждам реклама на един перилен препарат, но ми се казва, че освен физическо изчистване, трябва да има и духовно такова. Ама трябва и физическо. Трябва и физическо и духовно. Знаете, да си вземеш, и тук има и още няколко. Някой път ги забравяте, оставите ги тук и ги забравяйте и после викат къде са ми, къде ми е потика, къде ми е дръхата. Ето тук има още, които трябва да си. Друг има ли някой? Нещо? Няма. Извинай. Аз съм да кажа, брат Вешев, абе тук нещо ме стягаше отзад. Просто и така, като че ли се движиш из главата ми. И сега при молитвата, слава Бог, изчезна. Няма, изчезна. Не ме стяга, не ме боли. Слава на Бог. Слава на Бог. И при мен пак да даде благодат, това какво съм да кажа. Когато спомена името и пак да даде благодат. Сънувах сън, който иска да ги споделя. Сънувах един мой братовчет, който е починал. И той казва, абе, искам да се видиме и да се почерпим. Обаче аз нямам никаква връзка с целия род там на Чичо ми. Не знам къде са. На село има две къщи, където един ми братовчет, брат му, е женен там за едно момиче и жена му там е пък, сами, те си купиха някаква къща и мислех, вчера си мислех да отида и да питам тия къщи, някаква връзка да установа с родата на Чичо. Обаче сънувах един сън, нощеска, че отивам в първата къща, т.е. не първата, която ви казвам, а втората, действително. И тропам там на вратата и викам, Пенке, тук ли сте? Излиза друга жена и казва, нема ги, отидаха си. Събуждам се, пак се спивам и сънувам, че съм пак в другата къща. Другата къща, където е другия ми братовчет и жени там. Отивам там, минавам през вратата, гледам купища сено и слама там в двора. Пред мазето едно петно, като от асфалт. И викам, има ли хора в тази къща? Никой не се обажда и от улицата се обажда една жена и казва, не, те всички измряха, както е писано, че ще се случи с нечестивите. Както е писано, че ще се случи с нечестивите. Това ме накара да се замисля. Значи тия хора, нали, не, те са починали, да не се говори нищо лошо, но много хора ги облазяваха, че те всеки ден ядат, пият, веселят се, но освен веселбата имаха лоши навици да наричат хората с разни епитети, идиоти, глупаци и така нататък. Изтреби ги Господ. Брат Димитър, съм го запомнил да дава съвети. Не слагайте епитети и не слагайте вие определение на хората, защото без да знаете, ще извършите престъпление. Защо ми се дават тия сънища тая нощ? Защото виждате какво става по целия свят.
Патриарха ли е казал там на гръцкия патриарх? Бог ни е разгневен. Ма не само на гърците. Бог ни е разгневен. И сега. И ние философстваме и казва, комунистите са виновни да се обезлюдат селата. А от този сън разбирам, че не са комунистите, а греха е виновен. Измреха, както е писано, че ще се случи с беззаконниците. Както ще се случи с нечестивите. Ще се случи. И всеки ден може да се случи в България. И затова какво да правим? Бегайте от греха. Бягайте от греха, какъвто и ще да е. Не се съгласявайте на никакви компромиси. Никакви компромиси. И аз се опитваме да бъдем по-милостиви от Бога. Не бой се, не бой се, не имаш проблем. Имаш проблем. Имаш проблем. Болен ли си, зле ли страдаш, боли ли те нещо, викай към Бога. Милост Господи, прости ми Господи. Пазете се от всякаква лъжа. Защото лъжците пише, че ще бъдат в огненото езеро. А ние в България лъждата я читаме за нищо. Пазете се от кражбата. Това семейство, за което ми се каза, той човек ме покани да му вида мазето. Пълно беше с инструменти. Тие инструменти бяха явно крадени. Погледайте къща, не само книги. Домовете ми има ключове, има мечици, има болтове, има гайки. Изфърлете всичко от домовете си. Всичко това ви носи проклятие. Припомням ви това, което е писано. Тая жена казва, както е писано, че ще изтреби беззаконниците. Кои са тия беззаконници? Които крадат. Които са крали. Които са крали. Купувах си хляб там от една кръчма, един ресторант. Той винаги беше пълен до вратата с хора. Масите е запълнени, ядат, пият. Обаче един ден отивам да си купа хляб, няма никой. И питам там съдържател, къде са ти клиентите? А тя вика, измряха. Ма как се измряха? Абе, измряха, бе! Всичките ми клиенти измряха. Защо? Защото се научиха да крадат. И сега селата запустяват. Защо запустяват? Защото се научиха те кесета да крадат. То си е моя, аз си взимам. И какво казва пророк Захария? Сине човешки, го пита ангела, какво виждаш? Свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца. И ще го поеде него и камъните му и дърветата му и ще го поеде всички. И пояде ли ги там в Гърция? Пояде ги. Пояде ли ги тия отново? Пояде ги. Защо? Защото в домовете им има крадени работи. В домовете ни има крадени работи. В домовете ни има мерзости. Мерзости. Влизам в дом на християнка и там гола жена на стената. И това какво е? Мерзост. Мерзост. Влизам в друг дом, Дан Браун. Гаври се с Господ Исус Христос. Абе, очистете домовете си, бе, брати и сестри. Защо да загивате за една книга, една мърсотия, която е писана против Господ Исус Христос? Очистете домовете си. Ама стегнете се малко, вземете решение. Ето, отутре почнете. Прегледайте си библиотеките. Ето, стара травка ви каза. Беше решила, че две турби книги са добри. Обаче се оказа, че не са добри. Че отваряме ги вътре и те са с библейски автори. И пишат неща, които са противни на Божието Слово. Това не са библейски автори. Това са фалшиви автори, които се правят на евангелски автори. А те са атеисти. Разберете го, това е пълно... Пазара е пълен с фалшива литература. Само хора, които пишат съобразно Божието Слово. Сега днеска сестрата ми донесе Йосиф.
Моето уважение към Симеон Попов, нали? Гонен заради вярата пастир Симеон. И вътре той се измислил за Йосиф, каквото му е дошло в ума, той се измислил, та така Йосиф, та така. Но това са свободни съчинения. Ако тия свободни съчинения повтарят Божието Слово като преразказ, да, ама другите неща не може. И аз казвам, тази книга не ми трябва. Съжалявам. Съжалявам книга, в която има книги наистина с такова съдържание. Но взимаш един. Взет му на брат Павел и подари една книга. Това е най-продуктивната писателка, християнка сега в България. И аз почна да чета книги. Йосиф научи Дедея Мария е бременна. И той обясня. И това моли да ти седи вкъщи. Йосиф обясня. И му казвам, той вика, аз не съм я чел. Тая книга се раздава в Народното събрание на всички депутати по една книга. И това изхвърлен го от къщата. Това не са християни. Това са лъжехристи. Това са лъжепророци, които се правят на християни. Както казва апостол. Лъжеапостол. Не може. Говори си за Йосиф, говори си за Дея Мария, говори си за апостолите с страхопочитание. Не може да говорим. Йосиф е побеснял. И тем подобни, като разроих вътре, викам, о, това е за огън. Разбирате ли какво става? Прочетете я, прегледайте, ако има нещо хубаво, вземете го, ако има нещо гнило, изхвърлете го, защото то е отрова и то ще отрови децата и внучите. То вие може да преценявате, да пресеете, ама децата ви може и да не пресеете. Днеска сутринта колко от вас прочетаха една глава от Библията? Един. Два. Ама сутринта днеска, не вчера. Да. Четири. Пет. И аз сънувам сън. Едни много гърчеви овци от едно стадо. Защо са гърчеви? Мишото не ядат. Ми те не искат да ядат. А те ядат разни боломаци от разни книги, от телевизията, разни бухлуци. А храната, която Господ Исус Христос казва, че дух и живот, не ни харесва. Не ни харесва тая храна. Защо така, бе, брати? Защо така тая храна не ни харесва? Какво се е случило с това? Нема да можем и в съдния ден да кажем, Господи, съжалявам, а немах време. Немах време. Ама аз хващам и себе си, че нямам време за някакви работи. Добре, брат Димитре, заповядай, прощавайте, ако нещо съм ви наскърбил, но да се стягаме и да се хващаме за Божието Слово. Да дадем слава на Бога. Да узрадам, че сме заедно. Ще продължим нашите размишления. Откровение, глава 12, първите 6 стиха. И голямо знамение се яви на небето. Жена, облечена със слънцето, със луната под носете си. И на главата имаше корона от 12 звезди. Тя беше непразна и викаше с родилни болки, като се мъжеше да роди. И се яви друго знамение на небето. Ето голям червен змей, който имаше 7 глави и 10 рога.
и на главите му 7 корони. И опашката му, като завърче третата част от небесните звезди, хвърля ги на земята. И смеят застана пред жената, което щеше да роди, за да изяде чадото, щом роди. И тя роди мъжко дете, което има да управлява всичките народи с желязната тояга, и нейното чадо бе грабнато и занесено при Бога, дори при небесният престол. И жената побегна в пустинята, дето имаше място, приготвено от Бога за нея, за да я хранят там 1260 дни. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който превалява очи Боги. Благодарим ти за тази възможност, която ни даваш да се събираме, да се получаваме от Твоето Слово, да общуваме с Тебе, Господи Исусе, защото това е Твоето обещание. И сме събрани в Твоето име, повече от двама ли трима, и сме Ти благодарни, че Ти си винаги между нас, защото Ти си сред църквата си и ръководиш за прослава на Твоето име. И Ти благодарим, Отче Боже, че можем да се събираме в Твоето възлюбен Син, Неговото име, и Ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал да се получаваме. Молим Ти се, ръководи нашите размишления и онова, което научим от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоето Слово. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, който Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царувато вечни векове. И Ти благодарим. И се молим, Отче Боже, да не ходи с Духа Си, да ни просветляваш чрез Словото Си и онова, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето. Молим Ти се да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Ние сме дошли да дадем хвала на Твоето име, да Ти се поклоним с Дух и истина, да представим нашите нужди, нашите желания, нашите купнежи и купнем за Твоето царство. Ни ожидаме църквата да бъдем истински светлик, който да разнася благата вест. И всеки един от нас да бъде верен Твой свидетел. И затова ние се нуждаем от Твоето ръководство, от силата на Святи Дух, от Твоята благодат. И затова Ти се молим, действи според Твоята милост. И онова, което вършим, да бъде наистина изява на Твоята любов към нуждите на Твоите свети и към нуждите на човечите, защото Ти не желаеш смъртта на нито един човек. Но да се обърне, да приеме Исус Христос за Своя Спасител и да живее. И затова Ти се молим, чрез действието на Святи Дух излее Той купнеш в сърцето на всеки един човек, да приеме Господ Исус Христос, да стане Той наистина Твой син и дъщеря, които са предали живота си, себе си, в ръцете на Твоето възлюбен Син. И с това Ти се молим сега, Отче Боже, действай с Духът Си между нашия народ. Излей Духът Си на покаяние. Амин. Да осъзнаем състоянието си и
и да се обърне към Теб. Да, Господ. И съжаляваме за всичко, което сме вършили в живота ни. Да. И което било противно на Твоята воля. Мисли, люди, които сме злословили и продължаваме да злословим Твоето име. Люди, които сме преследвали Твоите свети. Люди, които сме разрушавали Твоите домове. Люди, които сме проливали и продължаваме да проливаме кръв. Всичко това е крикът на нашия народ, Отче Боже. И съжаляваме за всичко това. И се застъпваме за народа, Отче Боже. Защото ние сме част от този народ. И си ни поставил да живеем между него. И желаем неговото спасение. Амин. И това може да стане само чрез действието на Твоя свят дух. И затова ти се молим, действай с духа си. Изобличи народът ни за грях, за съдба, за правда, за истина, да осъзнаем своето състояние и да се обърнем към Теб. Та наистина да настъпват освежителни времена от Господнето лице за нашия народ. Молим Ти се заради Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, покрий грехът на народа чрез тази кръв, приятел Твоят възлюбен Син на Голгофския кръст. Отче Боже, молим Ти се за Твоето благословение, молим Ти се за Твоето спасение, молим Ти се за Твоето благодат, което да оплане нашия народ. Отче Боже, оставяме всичко в Твоята десница. Молим заради Господ Исус Христос, комуто бъде слава вовече. Амин. Амин. Седнете. Голямо знамение. Това е нещо, образ, който има духовно значение. Но е в такъв образ, че може да се види от човеците. Голямо знамение. Нещо, което е извън практиката на човешкия живот. Нещо, което не, което се среща, както ни казвам, това всеки ден. Тук нещата до сега ставаха с видими изяви в земята, в небе, но в небето се явява един образ, който е видим, но то е определено от апостол Йоан. Той го вижда като голямо знамение. Людите очакват Бог да говори по някакъв начин. И четем в Новия Завет, че евреите искаха от Исус да знамение да им даде. Нещо, което да е различно от тяхните обикновен живот. Нещо, което да ги впечатли. Именно това, което и апостол Павел говори за своите съвременици. Юдеите казват, търсят знамение, а гърците мъдрост, а ние проповядваме разпнатия Христос. Но тук вече Господ се намесва чрез своите действия в света и тук казва, че това вече става на небето. Небето отворено. И какво вижда апостол Йоан? Жена, облечена в слънцето, встъпила на луната с корона от 12 звезди. По смисъла на Божието Слово, апостол Йоан вижда църквата. Жена е църква. Вижда църквата. Как я вижда? Облечена със слънцето. Тя е в слънцето. Слънцето е като облекло. Облечена в слънцето. Кое е слънцето? Господ Исус Христос. Книгата на пророк Малахия казва, слънцето – правда наша. И пророк Еремия говори пак за слънцето, като че Господ е слънце на правдата.
слънцето на изцеление. Жената, църквата е в Христос. Или Христос е вътре в църквата. Или както казва апостол Павел, всички сме, които сме кръстени в Христос, в Христос сме облечени. Значи църквата е напоена от Христос. Тя изявява Божието Слово, нищо друго. Тя е облечена в Словото. Говори онова, което е Словото. Какво вижда друго апостол? Стъпила на луната. Какво е луната? Отражава слънчевата светлина. Кое са тези, които говорят пророците? Те изявяват Божието Слово. Те символизират всичко това, което Бог е говорил чрез Своето Слово, чрез пророците. Значи църквата е стъпила върху пророческите писания, облечене в слънцето, облечене в Словото. И затова пророчески писания пише апостол Петър. Вие добре правите, че внимавате на писаните, на пророческите писания, защото те са онова, което са говорили чрез движение от Божият свят и дух. Друго нещо, което вижда апостол, това е корона от звезди 12. Кои са те? Апостолските писания. И какво вижда апостол? Че църквата в този свят действа чрез вява на Божието Слово в изпълнение на пророческите писания и благовестието, което се разнася от апостолите. Това е църквата, която върши в този свят. И какво правим? Какво вижда апостолът? Че обзета от родилни Бог. Тя ражда. Църквата ражда граждани за това царство. Тя е бремена. Вижте, казва, родени чрез Словото. Това е, което казва апостол Петър в своята първа глава на първото послание. Че всички са родени чрез действието на Словото, което е семето, което се сее от църквата. Чрез действието на Святия Дух и силата на Словото Божие, църквата придобива граждани за Божието царство. А от друга страна, змеят, който иска да унищожи църквата. Как? Змеят, какво? Червен змей. Какво символизира? Кръвта на светиите, което се пролива от него. Христос го характеризира, че е човекоубиец. Това е, което върши змеят. Той убива човекът. И характерика, което дава Христос за дявола е, че той беше от край човекоубиец, не устоя в истината. Ние ще видим след това, че този змей е именно тази старовременна змия, която от дявол и сатана. Той противодейства на онова, което върши църквата в този свят. Но тук вече имаме пряката намеса, която Бог прави. Онова, което ражда църквата, се взима и се санася пред Божият престол. Какво казва Христос на учениците, когато се върнаха радостни, че са вършили Неговото дело? Казва: Господи, в Твоето име
И Сатана се покорява на и дяволът се покорява. В Твое име вършим и тези неща. Какво казва Христос? Не се радвате за това. Това е нещо, което става тук. Но радвате се, че имената ви са записани на небесата. Всеки един, който е роден вътре в църквата чрез Божия свят дух, неговото име е там. И затова всички усилия, които върши света в този свят, да унищожи вярващите, да унищожи затрихот, са пропаднали. Нищо не може да има. Никой не може да възлезе на небесата, да отнеме живота, който Бог е дал на своите светии. Но нещо друго дава вида, казва още апостолът. Че самата църква и тя е пазена. Въпреки, че Сатана иска да премахне, самата църква е пазена. Има определено място за нея. И през гоненията, които ще минат вярващи, те ще бъдат опазени. А това, което ражда църквата, то е определено да управлява светът. Тук едновременно някой приясният, че може да има две значения това, че това дете е Господ Исус Христос. Във връзка с Псалом 2:9 стих, че той се управлява светът с железна тояга. Но от друга страна, онова, което Христос казва като една награда, като се дава за светиите, които са устояли именно в Откровение 2 глава 27 стих, че тези, които устояват, ще бъдат достойни да седнат на Неговия престол и ще управляват света с желязна тояга. Именно, че църквата е предназначена през вечността да управлява света. Тук може да си спомните причета за масите. Тя прилична на талантите, а има различна стойност и различно значение. Причета за масите на всеки се даде по една маса на слугите. Защото този господар, който им дава масите, отива благородник Христос казва, отива да получи царска власт. Кой получава царска власт? Христос. Защо? Даде ми се всяка власт на небето и земята. А гражданите го мразиха. Именно тези с негови съвременици се отрекла. Не щем, ние си имаме цар, века, не щем той бъде наш цар. И след като получи царска власт, се върне и какво прави? Раздава. Този, който беше получил една маса, масата е около 10 талант, 10 хиляди таланта, като талантът е 60 милиона съвремени лева. А 10, то е една нещо като като получил 10 000 лева, 10 маси. Той спечелил от едната маса 10. И какво каза този, който раздава властта? Управлявай 10 града. И си за 10 града. Другият казва, получих твоята маса, получи 5 маси. Управлявай 5 града. Това е предназначението на църквата. Тя ще управлява светът. Кой е законът? Ни Библията. И как ще управлявате, ако не познавате Библията? Затова изучавайте, това е законът. По него ще бъде управлява светът. През хилядогодишното царство. Ти си предназначен да владееш, да управляваш светът. Затова апостол Павел каза,
И знаете ли, че ние ще съдим за ангели, ще съдим този свят? Именно това е, което казва тук апостолът в своето видение. Голямо знамение. Детето се роди и то ще бъде предназначено какво? Да управлява светът. И тук между скоби в тая несмислена амбиция на двамата братя. Един да седне отляво, един отдясно в твоето царство. Отляво на Бог Отец, на Исус Христос е Божият Син. Отляво. Защото какво казва Христос? Седна отдясно на Отца. Кой е отдясно? Исус е отдясно. Значи той иска да измести Исус, да седне той отдясно. Кой е отляво? Църквата. Тя управлява светът. Тези са двете места. Отляво и отдясно на Бог Отец. Затова жената не може да измести мъжът. Защо? Той е предназначен църквата да управлява светът. Отдясно на Бог Отец е Исус Христос. Отляво е църквата, която ще управлява светът. Това са двете места. Предназначението на светиите да управляват светът. Те ще бъдат там. И как ще управляват? С твърдост, желязна тояга. И всичко, което е нечисто, ще бъде очистено. Това, което вижда апостол. Апостол Йоан. Голямо знамение. Църквата е напоена от Господ Исус Христос. Тя е облечена в Него. Тя изявява Исус Христос. Тя е стъпила върху истината на пророческите писания. Тя изявява славата на апостолите и ражда постоянно граждани за това царство, за което те е предназначена. И така, това е голямото знамение. И нищо не може да повреди нито църквата, нито светиите, които тя ражда чрез силата на Святия Дух и Неговото Слово. Бог да ни благослови. Това е предназначението. Ние сме в това царство. Ние сме в Неговото царство. Предобидени чрез действието на Святия Дух и силата на Неговото Слово и предназначението е чрез това Слово да изявяваме Божията правда, а през вечността, през 1000-годишно царство да бъдем съуправители на Господ Исус Христос. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесе, сърдето сме ти благодарни за Словото, за тези истини, ти ни разкриваш и ти си молим, Отче Боже, чрез твоята благодат да даваш тази небесна храна, да растем, да се усъвършенстваме и всичко, което вършим, да бъде за прослава на твоето. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. С домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на Бога. Амин.